Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново сме в гармажерия Ями Ями и отново пред нас има месо. Много зрители, много хора от вас ми писаха неведнъж в коментарите, че искат да направя едно видео за осоляване, за мариноване на месо. Началният процес за производство на всички колбаси, сушени, каквито ще да са, е един и същ. И затова реших да направя един такъв филм, който смятам, че ще ви бъде полезен и да ви кажа как да си разфасовате. Примерно в случая става въпрос за свинско месо. Това, което виждате, един свински бут, какво да отделите от него, как да го приготвите. Ползвайте ножове, които са твърди. Това е нож комбиниран за обезкостяване. Тук има един японски нож, който е много остър. Ще има него как ще го ползваме. Така, първото нещо искам да ви кажа, така както виждате бута. Този бут се нарича откопчан, защото от него тук е била коста, извадена само коста и част от жилите и всичко друго, както виждате, си е тук. Ако искате да получите хубави парчета месо, които да използвате по предназначение, трябва да режете по мускулите. Това означава, където има ципа, разрязвате ципата и те сами, мускулните групи ще се отделят. Разбира се, има места, където това нещо не може да се случи, но в случая, ето вижте тук, как ще отделя тази свинска ябълка. Аз дори ще отделя и част от долния мускул, защото ми трябва по-голямо парче месо. Ето тук се събират, вижте, се събират двата мускула и аз минавам точно оттам. Точно там ги разделям. Междувременно искам да ви кажа, че където има кръв, където има ципи, жили, ето както тук мазнини, трябва да бъдат отделени, защото от тях нямаме нужда. Ето вижте сега, тук също има такова нещо, от тях остава някой път месо, но те също могат да бъдат употребени. Единствено тук вижте сега, това е някаква, има вена с кръв, която тя абсолютно ще я отделим настрани, защото тя няма да ни служи за нищо. Това е долната част от джолана. Така, ето сега тук махаме тези тлъстини също. На кой етап ще ги премахнете, си е ваша работа. Така, ето тук също има и излишни мазнини, които трябва да махнем, просто за да ни се открие месото. Тук също махам това, което е излишно. Така, след което отрязвам заедно, както ви казах, с долния мускул. Ето вижте, това е долния, това е самата ябълка, от която ще стане много добра шунка. Така, отделяме също положната страна по същия начин, като се стараем да минаваме с ножа по ципите. Така, от тук също ще взема малко от другото месо, за да стане по-голямо парчето. И сега, тук, това ще го използвам за шунка. Значи искам да ви кажа, че от тази част, свинската ябълка, от нея се правят шницели. Защото месото, по принцип, месото от бута е доста твърдо, а това месо тук е мекичко и става за шницели. Сега, правейки шунка, трябва да махнем мазнините, но аз ще оставя, защото мисля, че това ще се получи много добре. Това месо ще го мариновам в този вид. Тук това, което извадихме, ще използвам, то е много твърдо месо, него ще го използвам за това така нареченото бяло месо. Този мускул е твърд и него ще го използвам за пастърма. Свинска пастърма и вижте сега, отгоре има още един мускул, който
ще го махна, за да изчиста, да остане само долното парче. За да се оформи пастърмата. Така, ето това месо го отделям и това тук ще го осоля за пастърма. Ще махна тази излишна мазнината, до която е. Така, както казахме, това оставям за шунка. Ще му направя 14-дневна марината. Искам да направя една много интересна шведска шунка, а това месо го оставям за пастърма. Така, какво месо ни остана? Тук месото е разнородно. Вижте сега тук къде има жили. Тези жили трябва да се отстранят, защото това нещо е несмилаемо и няма как ще застава между зъбите. И затова го махме. Тук дори виждаме една костичка. Така. И го изчистваме. Месото, което остава. След което ще го обърнем обратно и ще свалим излишната мазнина. Няма проблем с малка част от месото да се свали. Това ще бъде така нареченото месо клас 2, в който има някаква мазнинка. Или както казват някои, това са капаци. Така, ето виждате. То си е месо с мазнинка. Значи, сваляме всичко наред. Забелязвате, че ножа е остър и наистина трябва да работите с остър нож. Така. Сваляме мазнината, както вече казах, да се получи едно добро изчистване на месото. Така и да остане някакво малко количество, не е толкова фатално. Дето се казва, ще си уедете вие. Сега изчистваме отвътре жилите и ципите, които не ни трябват. Така. Тук също има една такава ципа. Ще я премахнем. Така. И сега вече, ако желаете, може и по мускула, за да се научите да го правите. По малко отделяте. Сега да ви кажа, много хора от вас, едни харесват плешка, едни харесват бут, обаче защо не могат да кажат. Някой казва, че плешката била по-сочна. Искам да ви кажа, че просто едното е преден крак, другото е заден. Задният крак има повече мускули, нали, по-мускулест, обаче плешката пък има повече жили. Те са по-тънки, но са повече и масивните мускули в плешката са доста по-малки в сравнение с бута. И в зависимост от това какво ще правите, и плешката, разбира се, е малко по-мазна, защото животните ходят на 4 крака, но както при хората и при тях задните крака са по-развити, четириногите животни, отколкото предните. Така, тук махаме и тези карпаци. Ето сега тук има някаква жила, която ще махнем. Така. И общо взето искам да ви кажа, че тук жилите и ципите се чистят лесно. Тук имам предвид при бута, докато при плешката те са много повече, по-тънки и по-трудно става. И получихме това месо.
останалото, което месо ще нарежем и ще осолим за някакви колбаси. По-мазното го отделяме тук, както казахме, по-сухото остава тук. Ето тук има още един мускул, който ще отделим. Тук има едни ципи, които трябва да махнем, защото от тях полза няма. Ето ги. Те се отделят на страна. Така, в общи линии това е месото, което сега ще нарежем и ще осолим за колбаси. Режеме го на някакви парчета, на ивици. Така, ето сега това, което е тук по-мазничко, ще го сложим тук. А тези парчета с сухото месо, ви погледнете. Така, тези парчета ще ги нарежем също на малки купчета. Ще осолим. И това се казва месо първи клас. Ето, скъпи приятели, разфасованото вече месо. Първо, това парче, както ви казах, това е свинската ябълка с малко част от другия мускул, от което ще направя шведска шунка. Това парче оставям за пастърма, този твърдия мускул, ще се получи много добре. Това е първия клас месо, което излезе, което нарязах на хапки. Това е втория клас месо, то е доста по-малко, в което има и доста мазнини. И това са жили, ципи и хрущяли, които отпадат от месото. Продължаваме с осоляването. Направих точно 5 кг да бъде по-лесно да смятам месото, което е първи клас, което сега ще осоля. Мога да го осоля по най-малко по 3 начина. Първият начин е само с най-обикновена сол. Вторият начин е 50% да сложа нитритна сол и 50% обикновена сол. И третият начин е обикновена сол и към нея да добавя индийска селитра или калиев нитрат. Всичко това зависи какво искам да направя. Ако не ми трябва ще правя някакъв колбас, да го наречем по-домашен, който не ми трябва някакъв цвят, който за по-бърза употреба и така нататък, ще го осоля само с сол. С нитритна сол ще осолявам някакъв деликатес, който ще се яде сушен или пушен на ниска температура. Защо? Ами защото когато месото е обработено с нитритна сол, не е редно то да се загрява на температура по-висока от 110 градуса Целзий. Какво означава това? Че когато направите един продукт, който съдържа нитритна сол, не е редно да го печете на скара, в фурна и така нататък. Най-много може, ако сложите примерно в някакви кремвиши или някакви такива меки колбаси, които ще бъдат термично обработени, те да се варят. Защо? Ами защото нитритната сол, когато се загрее на по-висока температура, там се образуват едни нитрозамини, които са канцерогенни. И затова не е полезно и по тази причина не трябва да се слага. Някои от вас ще питат, добре, ами какъв е смисъл от нитритната сол? Ами смисъл е такъв, че нитритната сол по принцип въздейства срещу развитието на анаеробни организми и запазва добрия цвят, добавя добър вкус на месото, добавя неговата ферментация, т.е. способства за неговата ферментация. Не случайно много производители като основна причина за употребата на нитритна сол казват, че тя предпазва от ботулизъм. По отношение на селитрата. Селитрата по принцип е тор, тя е много видове, като да речем започваме от амониева селитра или амониев нитрат, който си е чист тор и то е недопустимо да се използва в колбасарството. Друга селитра е чилската селитра, която е натриев нитрат.
Тя е използвана от векове, да се казва, за производство на колбаси. Нашите дядовци са използвали и така нататък. Следва индийската селитра, или това е калиев нитрат, под номер E202 също се използва. И има, да речем, и също норвежка селитра, която е калциев нитрат и така нататък. Но това, което се използва в колбасарството, основно са два вида селитра. Чилска и индийска селитра. Значи аз, когато слагам селитра, слагам индийска селитра или калиев нитрат. При нея характерното е, че тя дава ефекта на нитритната сол, но може да се загрява при висока температура, може да се пече, може да се прави всичко, това не пречи. Единствено там трябва да се внимава да не се дават големи дози. Максималната доза навсякъде пише, че е 2 грама, но аз не слагам повече от 1. 1 грам е абсолютно достатъчен. 2 грама, ако се ползва в някаква саламура, примерно. Така, и тя също дава един чудесен вкус, който иска може да я ползва. Това е тук месо, което аз от него ще направя един едро смлян колбас. Ще го осоля за момента само с обикновена сол. Ще го разбъркам и ще го оставя в хладилника за няколко дни да се осоли. Докато осолявам месото, скъпи приятели, да не забравя да ви кажа защо селитрата не се предпочита от месопроизводители. Тя се използва но по-рядко, защото селитрата изисква доста дълго време да бъде третирано месото. Примерно, когато се третира с обикновена сол или с нитритна сол, да речем, ако трябва да седи, примерно, говорим 3 дни, ако се третира с селитра, трябва плюс 2 дни, още 2 дни, което е 5 дни. А има някои маринати и саламури, които се правят 1 седмица или 2 седмици, плюс още 2 дни, представете си какво става въпрос. Повечето месокомбинати и фабрики искат по най-бързия начин да си направят продуктите, да ги продадат и да си печелят парите. Докато ние се занимаваме с домашно производство и може съвсем спокойно да чакаме всичко да направим както си му е реда. Ето, месото пое солта, сега вече ще го оставим в хладилника. Хубаво е да се бърка примерно всеки ден и така ще седи 3 дни, след което вече ще го вкараме в колбасите. И тогава няма да има нужда да слагаме сол, а ще сложим само подправки. По същия начин се действа, когато примерно се правят луканки, ще се правят някакви суджуци, някакви меса, които ще се мелят и ще се сушат. Така че искам да ви кажа, че това представлява мариноването или осоляването предварително на месото. Добре е то да се направи, защото когато директно работите, правите нещо, месото го нарязвате, осолявате, то трябва да престои, за да се овкуси. Това е месото първи клас. В същата тава ще сложа и месото втори клас, което е реално същото месо, само че е с по-тлъсти парчета. Вижте, сега има по-големи парчета, които може примерно да ги прережете, да са по-малки, но те са достатъчно тънки, така че няма, те ще си поемат солта. Така. Значи, слагаме го в този край. Трябва обаче сега първо да го измеря това месо. Измерихме месото втори клас, това, което е по-мазно, 1320 грама. Слагам 18 грама сол на килограм. Така, по отношение на грамажа на солта, може да срещнете какво ли не. Аз мога не толкова да ви посъветвам, колкото да ви кажа аз колко слагам сол в моите колбаси и смятам, че те са достатъчно солени. По принцип се слагат 20 грама и нагоре в сушените колбаси. Аз в сушените колбаси слагам 18 грама сол, а в тези, които са варено пушените, слагам 16 грама сол. Тук сложих 18, защото ще правим нещо сушено. Ще сложа капака и ще остава месото за 3 дни да се осоли. Това е филма, скъпи приятели. Ако ви е харесал, абонирайте се за канала и оставете по един лайк. Хубавото предстои. Бъдете здрави!